някои мистериозни факта, които науката не може да обясни. Нашият свят е пълен с тайни, но дори и най-напредналата наука не може да обясни всичко. Космическите радиосигнали. През последните години астрономите засичат странни радиосигнали от дълбокия космос. Те идват от милиони светлинни години разстояние, но никой не знае какъв е техният източник – извънземен разум или природен феномен. Следващ факт – звуците на океана. През 1997 година хидрофони на дъното на океана уловиха мощен звук, наречен The Bloop. Звукът беше толкова силен, че можеше да бъде чут от хиляди километри. Никой не знае неговия произход. Първоначално учените мислели, че звукът идва от огромно морско същество, но по-късно предположили, че може да е причинен от ледени разломи. Въпреки това, точният му произход остава неизвестен. Още мистерии. Светещите топки на Нак. Всяка година по река Меконг в Тайланд се появяват светещи огнени топки, които се издигат от водата. Никой не знае дали това е природен феномен, газови изригвания или нещо свръхестествено. Локалните легенди разказват, че тези светлини идват от митичния змей Нак, който живее в реката. Учените предполагат, че те може да са резултат от запалване на метанови газове, но досега не са потвърдили теорията. Откритата книга на Войнич. Тази мистериозна книга е написана на непознат език с илюстрации на странни растения и същества. Никой не е успял да разчете съдържанието й, въпреки усилията на криптографи и учени. Следващ факт. Кълбовидните мълнии. Хора от цял свят съобщават за мистериозни светещи сфери, които се появяват по време на бури. Учените все още не знаят как точно се формират и защо понякога се движат против законите на физиката. Има случаи, в които тези мълнии влизат в къщи през затворени прозорци и изчезват без следа. Дали това е природен феномен или нещо по-странно? Последен факт – звуците от небето. През последните години хора от различни части на света съобщават за странни, силни звуци, идващи от небето. Те приличат на металически тръби или дълбок тътен, но никой не знае техния произход. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала. Чао и до нови срещи! И да не забравя, никога не спирайте да любопитствате,